Здравейте! И днес ще се задържи по-често облачно, а на места в западната половина от страната ще има валежи от дъжд. Минималните температури ще са между 6 и 11 градуса, максималните между 14 и 19. Ще остане и ветровито, със слаб до умерен вятър от юго-исток по Черноморието от изток и юго-исток. На морския бряг днес ще има и слънчеви часове, максималните температури ще са между 14 и 17 градуса, вълнението на морето ще бъде 2 бала. Планините обаче ще бъде облачно и мъгливо с валежи от дъжд. Ще духа умерен по най-високите части, където ще превалява сняг, временно силен западен вятър. А утре ще започне затопляне, което ще продължи и през следващите дни. Ще има и слънчеви часове, но и отново места с валежи. Те ще са повече, на повече места и по-интензивни ще бъдат валежите в неделя и понеделник. Такава е прогнозата за времето. Следват новините с Ангел Бончев.